Всички, които гледат този клип, смятам да се обнимате за мене. Това ми е Need for Speed, играта. Тръгна и съм малко музика съм пуснал, но няма проблем. Ето играта, тук си избираме. Ето самата игра. Да видим какво се става. Ето. Лап. Medium лав. Добре. Всичкото е пренастроено. Continue. Transmission. Ей, това е моят клип. За RaceBG се абонирайте, моля ви се. Има друго. Това да кажа, не знам, нямам друго. Това е новият ми клип Need for Speed Underground 2. Underground 2. Превод да караме кола, нещо такова. Не точно този превод, но това е игра с коли, знаете копченцата. Тук където е тези, малко така не се вижда, е тези копченца. Друго, какво да кажа, няма. Ако се чуят някакви звуци, не дайте обръща внимание, защото нали има семейство им тук и може да се чуят някакви звуци, но не се бойте. Аз не снимам клип с вас, с мене. В коментарите напишете кои искат да се абонира за мен, но не знаят как. Ето тук вече почнахме, ето с тези копченца тук, където се натискат. Но 2, 3, тук сега тръгваме. Аз не мога да карам много добре кола, но нали няма проблем. Ето тъй доста е бързо. Гаси. Какво правиш? Нищо. Снимам клип. Виждате колко бързо в момента карам. Може да не се притеснявате от музиката. Тя е свързана с това. Имам. Ето виждате колко нали много добре карам кола и това не мога да ги настигна. Тук сега ще... Аз като за сега видяхте, че колата мина така. И сега тук завоя. Ако чувате сега звуци, това е семейството ми. И друго не мога да ви кажа. Малко забива. Аз ви казах, имам проблем с компютъра и просто не мога да ви обясня точния проблем. Напишете в коментарите, ако се дразните от самата музика. Имам така кола, защото нямам толкова пари, трябва да мина всички състезания. Извинявайте, тук вече съм на последно място. Тук просто аз не мога да карам добре кола и за това е така, но нямам какво да правим. С телефона съм и за това. Какво правиш, моето момче? Нищо такова правим. Снимам клип. Какво да правим? Мама, слуша ли те? Да. Да, слушам. Тя каза, че не си я слушал ти. То винаги тъй, да. Да. И що? Тъй. Сега си някакви въпроси, че не мъмчи. Ето, така сега давате. Ето, малко компютъра ми има такива проблеми в инсталацията и за това е така, извинете.
Не искам двама. Ако ви харесва музиката, пишете в коментарите, че искате музика и вече само музика на моите клипове ще има. Това забиване. Просто не знам какво стана с преинсталацията. Всичко уж добре стана, но то винаги така става, да ви кажа аз. От моя опит винаги така става, не знам защо. И аз реших, преди малко успя, преди 5 минути и 20 и 30 секунди мина ми такова. Таман се преинсталира, аз реших да снимам клип. Сега много ще засилим, виждате, тук и там. Ще си... И малко по-така ще се забавим, извинете. Не мога да карам много добре кола. И без това малко така самия компютър с преинсталацията забива и... тук по-напряко да минем, как се казва, нали? По-добре съм карал. Просто не съм много добре с ръката, малко ме боли. И с лявата ръка по-добре ми е с дясната, но снимам клип и не мога. Не мога повече. Сега малко откъж засилям набързо. Тук за тая кола само дига до 68, пък уния дигат до 200 колите му. Аз засилям. Тя е много бавна тая кола, да ви кажа аз. И малко ми се чуе компютъра, не е много. И то стара версия, тя за 20. Новата не се чуе, но не мога да играя сега, защото при инсталацията нещо направи и вече не. Малко по-бързо тръгна колата да... Тя с до колко километра дига до толкова. Аре бе! Ооо! Колко съм бавен. Как се чува съм колата. Много е гадно. Ако ви харесва музиката, напишете в коментарче, че ви харесва и вече само ще нямам с музика. Ако вие искате по ваше решение, може самия клип да бъде малко по-такъв. И напишете в коментарите колко искате да бъде един мой клип. Няма да бъде много дълъг, до 16 минути най-много. Да, то 15-16, да, там някъде. И друго, какво да кажа, ми абонирайте се. Само да свърша обиколките и клипа... Не, може още малко да поиграм и мисля, че клипа по-бързо да свърши. Не съм сигурен, не знам, но... Не знам, ще помислим за друг клип и... Може и скоро да бъде другия ми клип и може или сега, не знам, не съм сигурен. Но много бавно карам, не знам защо. Преди бях с по-хубава кола, да ви кажа. Просто нямам пари за това. Аз продадах колата, защото исках. Ето колата, извинете. С лявата ръка играя, не мога много да играя, че не мога да карам дълго кола. С копчетата на това малко боли. Болят ме и такова ръката. Една овца. Без това е тренировка. Няма да... Сега вижте малко ще засилим темпото. Но тя самата кола е много бавна, аз не се мъча наистина да карам. Минавам по-напряко, има един по-пряк път, но те объркам пътя и за това. Оттам, от тук и завивам и... Не е от този завой, е от другия. Ако... Моля ви се, абонирайте се, няма много абонати, но искам да имам... Друго, какво ви кажа, няма друго, това е.
А вече абонирайте се, харесвайте клипа. Които не го харесват, да знаете, няма да ви обичам. Знаете, искам да се отберете за RexBG, защото там нещо се случи и не искам сега да ви говоря, аз го познавам. Той кача Phobia, Outlast, Minecraft, Five Nights at Freddy's, Phobia. Друго какво да ви кажа. Другият ми клип може утре да излезе или днеска, ако видим, нали, че ще бъде малко по-добре. Музиката, ако е малко тиха, извинете, спряха за малко. Вие, ако сте ми харесали, нали, клип ново, клип с Динамо 2. Динамо 2 е Кристиян, RexBG е Васил. Пък Лонен Волс, който не знам дали кача клипове, защото неговите не излизат там нещо. Не съм сигурен дали кача клипове, но той Лонен Волс 707 595 е Найден Вълчев, да ви кажа по-точно. Аз имам доста приятели. Не мога да ви ги изредя точно. Айджан, всички, нали, така нататък. Сега малко ще трябва. Много бавно карам, но самата ми кола е бавна. И трябваше малко по-хубаво да избера, нали, знаете. Мисля клипа, не знам точно много да бъде. Или да свърша това, защото много бавно стана. Клипа вече успя такова. Стана доста дългичък и мисля да го спирам. Аз няма да качвам клипове по 20-30 минути. Аз качвам по 10, 12, 13, 14, 15, 16. Може 17-18 минути да кача. Ако той стане толкова, най-много до 19 минути мога да качвам. До 19, 59, защото 20 минути не знам защо. Не мога да ви обясня просто, да аз качвам клиповете на телефони, затова, нали, знаете всички. Ако говоря ви е досадно, напишете в коментарите. Просто ако вие харесвате клиповете, напишете аз харесвам клипа, бих се абонирал за теб и скida нещо работа. Но се абонирайте, аз дори написах там един коментар за RexBG. Абонирайте се за да станете кученци. Написах да абонирайте се за него, моля ви. Той е просто... Неговите клипове са много тъпи, да знаете. И по-добре да се абонирате за него. Да. Абонирайте за него, но да се абонирате не. Клипа ми мисля да бъде малко по-дълъг, 18-19 минути. Малко се забавихте доста. Ето, тук вече свърши клипа. Клипа точно не свърши. Аз се обърках. Над преварата свърши. Това е старата версия. Да го знаете, това е старата версия, не е новата. Последен съм. Симон. Искате ли да усиля малко музиката? Изчакайте минутка само.